Какъв е вашия коментар за днешна победа, която извоювате тук на този труден? Да, радваме се, че на този труден стадион успяхме да победим. Получи се хубав матч. Нямаше някакви сериозни контузии, нещо. Доволен съм от много отбор, мисля, че се представи много добре. Какви са целите? Поздравявам също и домакинчи, които изиграха един коректен матч, без някакви съдийски, без да оспорва там решения на съдии, така е. Какъв е вашият анализ? Борите ли се за нещо тази година, за по-горно класиране, евентуално Б група? Не, играем матч за матч. Събрани са така, според мен, доста качествени момчета в нашия район, които са, мога да кажа, неправилно освободени от други отбори. И така, има хубав колектив, играем матч за матч, пък вече... Двамата голмайстори? Двамата голмайстори, единият е Марин Димитров, а другия е Живко Димов. Не разчитате на външни играчи, бюджета ви стига за... Бюджета ни позволява горе-долу на местно ниво. Няма как да си позволим външни играчи, които да плащаме квартири и така нататък. Общо взето, футболисти от района. Целите на повечето отбори, които са така в средата на класирането от миналия сезон е в шестицата, вашата цел? Ние като за втора година в тази група, според мен, мисля, че ще се утвърдим като сериозен отбор, с който се съобразяват, а вече как ще протече нататък първенството, не мога да гадая. Благодаря ви.